Знаете ли какво най-често казват хората за политиците? Сега като отидете при хората, уважаеми колеги от БСП, ще разберете и вие. На тях не им пука за нас. Това казват хората. Като от тях имат предвид депутати, министри, президент, цялата политическа класа. Защото, колеги, от доста време има две България. Едната се е барикадирала за дебелите стени на висшите държавни институции и гледа на всяка цена да се задържи по-дълго там, да подсигури роднините си с обществени поръчки, да назначи протежета на ключови позиции, да се уреди колко се може по-големи бюджети и да се чуди къде по света да се изхарчи комисионните. От другата страна са хората, които едва свързват двата края. Вземат заробващи бързи кредити в опита да подготвят детето си за първия учебен ден, хора, които броят стотинките от малката си пенсия, хора, които чакат огръжени по опашките по болници. Хора, които купуват второ качество храна в магазините, хора, които трошат колите си по уличните дупки, които биват ограбвани всеки ден от картелите. Няма да изборявам повече примери. Ако имате съвест и очи, сигурно ги виждате. Пропастта между двете България вече е огромна. Бездействието, некомпетентността и корупцията на едната България унищожава другата. Тази пропаст може да бъде запълнена само ако всеки ден правим нещо полезно за хората. За нас от ВОЛЯ на първо място са българските граждани. Доказали сме го категорично с делата си още преди да влезем в политиката. Именно в това е смисъла да сме в Народното събрание. Нито един парламентарен ден няма стойност, ако през този ден не сме направили поне едно конкретно нещо, за да подобрим живота на народа ни.